Привет, пичове, скоро сме се виждали. От около месец не бях карал, че веригата ми е много разтегната. Не знам дали виждате, но шляка като ебана пичка. Поръчи сме верига и пиньони. Днес ще ходим да ги вземем, ще ходим да снимаме. Само ще запара мотора да загрее и по-ще чуваме пак. Чуваме това, което казах е, че скоро не бях карал заради веригата, разтегнах верига. И ме беше страх, като се пробвам да снимам кантари деня, аз късно да направя някаква галя. Бях решил да зазимя мотора, обаче гледам, че днес ще е 10 градуса. Викам, айде да караме, то пък се оказа, че май ще вали и духа яко вятър. Не знам дали виждате. И ще видим какво ще получи тяло от това видео. Сега отиваме към магазина, за да вземем веригата и пиньоните. Това ще отиваме към божуващите. Ще пробваме 1-2 кантара. И така. Айде бе. Ай, пича, чавиан, всичко ай, благодаря много, брат. Добре. На мен е дика, да. Пича, ме смехме веригата, пиньоните. Ганска бърт 100 км, малко по-лежерно. Без задни гуми. Нека малко по-пуса веригата. Buried this and it's evident you won't change.